Gyors és egészséges főzés egyik nagyszerű lehetőségét. Köszöntsük Horst Fuchsot! Főzés egyik nagyszerű lehetőségét. Köszöntsük! След приготвяне на плънката за сърмите идва най-досадната част, а именно тяхното свиване. За целта аз използвам ето този практичен и изключително лесен за употреба уред. Ето как приготвям лозови сърми. Ето как приготвям... Еба ти бухалката. Поставяме лозовия лист, като леко подтъпваме задния му край. Слагаме една чайна лъжичка от плънката и с едно движение завиваме сърмата. И с едно движение завиваме сърмата. За разлика от майка ми, която никога не ме е завивала. Останалото е ясно. 30 минути на 200 градуса и сърмичките са готови. Останалото е ясно. Препоръчителен родителски контрол. Животът е безценен. Не го заменяй за дрога. Не пушете. Не само заради вас, а и заради вашите любими хора. Аз съм Пепи и вдишвам дим в размер на средно 3 цигари дневно. Драги зрители, слушайте внимателно, няма да повтарям. В следващото видео ще видите ефектите от пушене на марихуана. Не се препоръчва за хора с слаба психика. Готови ли сте? This is good. Smoke. You try. Oh. Good, good. Good. Виждате ли, така изглеждат хората, които пушат марихуана. Готови ли сте да видите още двама? Let's go. Няколко часа след заминаването на Антония се случва нещо още по-странно. Андрей открива в пощенската си кутия плик, в който има мистериозен диск.